Здравейте, това е Кален Петков. Това е Писар Стоянов. Добре дошли в Daily Source. Бем! Всеки един от нас не е голям фен, когато нещата рязко се променят, но ние сме задължени по най-бързия начин да свикнем с тях. Пример за тези промени и дизайна на социалните мрежи, които притежават вашите души. Също важи и за нашия синьо-бял приятел. Точно така, Facebook, социалната столка медия на света. Наскоро създателят Марк Закърбърг обяви, че ще бъдат добавени нововведения до сегашния таймлайн. Първото ново нещо, което ще видите, когато отидете на главната страница, са снимките на вашите приятели. Сега те са по-големи, но не само те. Всяко известие е с няколко пъти по-голямо. Картите на локациите, които снобарските ви приятели са посетили с нощи. Цялостният дизайн на известията е променен, но все още успява да ви предостави новината, която е била споделена. Това също ще рече и по-огромни снимки, които нямате спомен, че са ви направени с нощи. По-големи реклами И по-огромни покани за фанвел. Новата опция за фидовете ще ви помогне, ако имате малко повече свободно време, да отбележите снимки, музика, статиите и други публикации, също така и да получавате и новини от звездите, които следите. Смятам, че е добре, че новия дизайн е съвместим за всички устройства, на които използвате Facebook, като таблети, телефони и вашите лаптопи. За тези, които нямат търпение да започнат да използват новия дизайн, може да се запишете в списъка за чакащи. А за тези, които са си все още недоволни от сегашния дизайн, камо ли да сменят нов, имам само нещо да кажа. Sorry. Тази промяна е необратима, освен ако не решите да се отревете от железните окови на Facebook веднъж за винаги и да го изтриете. Какво мислите за промяната на дизайна на Facebook? Ако вече имате новия Facebook, кажете ни как е, дали ви харесва. Ако все още нямате Facebook, кажете какви са ви очакванията. Напишете всичко това в коментарите отдолу и ние определено ще ги прочетем. Кликнете на нотацията долу, която сега ще се появи, която ще ви отведе към нашия канал, където ще качваме бъдещи новини за всички неща, които ни интересуват и интересуват вас. За света, за България, за иновации, за технологии, за наука и за каквото си пожелаете. Това беше всичко от нас. Не забравяйте да харесате и споделите видеото на всичките си познати. Също така може да се абонирате към канала, за да получавате новини всяка седмица. Вие бяхте с Daily Source, аз съм Прес. Аз съм Кайл. Довиждане! Какво мислите за промяната на дизайна на мамка? Офичка. Това мислите. Това беше всичко от нас. Ако забравих си шала. Ако вече притежавате новия дизайн на Facebook, сигурно ще знаете, че той е техен. Той е част от тях, част от оковите, които ги държат. Добре, искам си шала. Взем от ние. Офичка. Примерно.